Опа, къде са? Майка ви ще идва. Брат, налазиха ма. Да идва. Тък му да ти покажам на картата коста код. Стрес, майка, гледай голца. Целият отбор. Майка, че идва, бухук мръса. Керамана. Тук тази карта, брат, трябва да винаги да си... На открито от всякъде ще си има някой снайпер. Винаги майка им ще иба. Направо корени пускат горе на върха на той. Ай, са в лодката. Сандански. Трингели. Шасан. Майка ви ще иба. Букуци мръсни. Арева. Арева. Как го сменя тия? Или, моля, излял без изкон от лодката. Помощ! Бамай. Брат, направо пръсне тук вътре, в ангара. Има една подводница там вътре, забъркам много. Загърада, ама трябва да съм... Опа, лянка. Към гърада. Ще ги иба майката, влизам тук вътре, брате, ще ги иба майката. Наши. Добре. Ай, ще ви иба майката, сега да ще ти попа. Тинки-винки. Давай, ние сме така. Ние сме като морски свини. Опа, майка, че е бабуко! Искаш ли ба майка? Лягара! Бади майка. Много са. Чакай, брат, направо ще ми бъд майка, ама аз първо ще си купувам. Айде, бадилка, мама да еба. Страх ме на ракета, брат. Аз ще ми ба майка, сега да регенерирам моя кръв. Тъй се въпи. Опа, снайпер. Много ги мразя снайперите, брат. Значи те да умрат, аз да съм жив. Вашата мама да ева. Много, брат. Тя ми беше любимата карта преди много цъка. Тя играе има супер много карти, между другото, като цяло е стара играта от B14, брат. И все още има бая сървъри. Ама ние както е преди, брат. Зънгърлън. Опа, ля, красавка. Опа. Майка Джайва. И така, брат.